Здравейте на всички! Правя едно бързо включване от Русе. Тръгваме за Брюксел. Там ще изразим протеста срещу това, че Европейския съюз подкрепя българската мафия, но по път реших да ви покажа нещо. Значи, вижте, това е един паркинг. Не знам за какво е правен, може би е бил тези паркинзи, където е трябвало да спират тирове или не знам. Но голямо място, открито, страшна жега. Ето тук е място за соларните панели. От една страна сянка на автомобилите, вижте ги, строени, те се изпържват. От друга страна това място е, според мен, едни 60-70 декара, може и 100 да е. Да, там където са тировете, над 100 декара. Това място може да произвежда много електроенергия, която директно да се черпи в Русе. Да няма по никакъв начин загуба, пренос и други неща. Защо обаче тези паркинги не се правят с соларни панели? Отговорът е много прост. Ще трябва тези пари да отидат за човека, на когото е паркинга. Или не се цели зелена енергия, се цели парите от плана за възстановяване и устойчивост да се усвоят от определени фирми. И такива паркинзи може да видите много. Казвам ви, страшна жега. Тук толкова ток ще произвежда това нещо, че може да храни половин Русе. Но не се правят неща по предназначение. В същия момент на идване от Неофит Рилски към Русе видяхме унищожени гори, планини с огромни полета с соларни панели. Ето, показваме ви как управлението на прасетата, ето е тези, които сега ще ги рекламираме. Излизайки от България, ще облепим всички коли да ги видят. Ето ги. Защо тези прасета искат да унищожат плодородната територия с солари и ветрогенератори? За да ви щавят още. Трябва да сложим край на управлението на прасетата.